Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Пламен Георгиев пита как се нанася и разчита аробоята върху автомобилите. Значи това, което трябва да кажем, е, че първо това е един много специфичен метод, доста познат, доста стар метод за изследване на аеродинамичните плоскости. Самата аробоя е, как да кажем, много лесно отстранима след това от автомобилите, нищо специфично като състав. А самото разчитане е особено интересно, защото всъщност чрез движението на въздуха се оформят различни нива на контакта и с повърхнините. След това всичко това се снима и се изпраща в заводите, където вече се анализира начина, по който е притисната дебелината на слоевете върху отделните повърхнини, и по този начин се изследва потока, който е преминал около крилата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.